Теха, беше днешния клип. Ние ще направим нещо доста по-различно. Както видите, сме в Creative. Като цяло днес ще играем два мапа на Creative, които като цяло са да ви помогнат да станете по-добър Fortnite играч, ако така мога да кажем. Цяло избрал съм два мапа от един същ човек са. И като цяло един мап е за загрявка, другия мап е вече за по-така подобряване на уменията и може да тренирате там. Различни си неща, има билдване, едитване, стреляне, цяло всичко, което трябва. И да, според мен са много добри тия мапове и със сигурност quality. И да, сега ще ги играем и ще ги видите. Така, за да влезете в сервера на Creative, всъщност ви трябва код. Долу в описанието ще има кодовете за вас сервера, сега ще ви ги покажа. За да влезете в сервера, всъщност не влезете в рифта. Отидете до рифта и си, нали, дръжте бутона, който ви показвам в мошера. И като цяло, тук трябва да сложите кода на сървъра. Да, това е за сървъра. И този сървър е загрявката, преди да почнете да играете. Това е кода на сървъра. А това е сървъра, в който може да играете. Може и за загрявката го пробвате, може и за като цяло, просто за тренировка. Да, сега ще ги играем два сървъра, ще ви го покажа. И се надявам да ви харесва клипа. Ако е така, абонирайте се и да, нека да почнем. Хора, сега вече сме в първия мап и като цяло, както видите, имате таймер, от тук почвате, от тук свършите и нали можете колко време имате. Като цяло този мап се фокусира главно върху едитване, но има също стреляне и малко стреляне. И така сега ще го направим, ще говоря нали горе-долу това, което правя, нали ще ви обяснявам, за тия, които са нови да, нали, да знаят какво става въпрос. И да, трябва да си старат гейм, иначе няма и да едитвате и да стоите. Така че, да, това трябва да го направите. Аз не съм много добър на това нещо, смисъл правя го обикновено за към 4 минути и половина. Но сега ще се опитаме. Да мога да направя малко по-бавно, защото ще говоря. И като сега ще се опитам да ви обяснявам какво трябва да правя. Тук както виждате просто едитваме нещата. Тук едитваме стени, може да едитвате както си искате. Нали, вие се решавате. Тук на другата страна. Сега тук имаме опа, ма грешка. И явно не мога да скоча. Скачане така. Под рампа и отново така. Тук идваме рампа и стена, ако може да. Добре, няма значение. Пирамидки. Сега правим 90-то. И сме готови. Сега тук седаме надолу и идваме рампа и ход. И това може да стане доста така объркващо, защото като го правите бързо ви се завия свят. Но не се притеснявайте, ще го... След като го направите 20 пъти, ще са... Не. Не ви правя проблема. Така. Тук дъбъл рамфаме. Може както ви искате, може са само със стени, може са поти стени. Така. Тук едва малко стреляне. Имаме АК и има 25 мишени. И с един пълнител и целото да ги оцели всичките. Не е толкова трудно. Тук ротейтвате рампи. Малко не е така, но няма значение. Да, както и да е. Сега тук може да правите различни неща, аз обичам да правя това.
Така отново едитваме стена и рампа. Ако иска... Пам, добре, едитни са, така. Не трябваше да отида нагоре, ма се стая. Тук вземем шотгън. Сега ако правим, правим това. И... Бам. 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 Готово. Не е толкова трудно. Честно казвам, но за трябва да се построите самите пода и рампичката. Защото не са построени, но... Да, пак е окей. Така, тук... Опа, му е правим някои лъжи неща. Така, аз не съм добър в това. Така че ще ма извините. Но може да... Правите това. Айде. И стигаме догоре. Сега тук просто се замина надолу. Има фол демидж, така че ако умрете, ако паднете много високо, нещо повече демидж. Така че не дейте, умирайте. Така и... Сме готови. За 4 минути и 21 секунди минахме тоя мап. То, доста хуба загрявка е. Нали, както видите, ни отнема никакво време, тъй че аз обикновено обичам да го правя няколко пъти преди да започна да игра. И да, сега ще прехвърля направо към другия мап. Сега вече сме във втория мап и като този мап има доста повече неща за правене. Тук имаме строение, главно найнцата, тук имаме и трица за едитване, тук имаме дъбъл рамфване и тук имаме стреляне. И даже има втория етаж, където е за леко по-компетитив ситуации. Било две шепка. Дали след малко. Ще опитам да съм по-бърз тук, като цяло, защото някои неща вече сме ги правили. Няма да ги правя. Изцяло, тъй че да, нека помним с строението, с стенето по-скоро, но да стават играта. И да, този мап като цяло просто има много повече и може да изберете каквото искате. Но другия според мен е по-добър, но този като цяло просто може да изберете нещо специално, което искате да правите. Така, вземем райфъл и тук като цяло имаме мишени, не може да решим за колко време ги правим. И нека почнем да стреляме. Тук е цяло не е толкова трудно. Повече се фърши така, където стоим. Готово, елементарно. Тя имаме помпи, които също са сравнително лесни да правим тия неща тук. Има три различни неща, които му и правите. Ще почнем с това. Цяло... Падате върху някой и го шотгънвате. Обаче тук ми снахме, което е окей. Тук... Бам. Бам. И тук като цяло... Идвам и стена. Бам, стена. Бум. О, па. Това го мисля леко. То не е нужно да го правиш както аз го правя, но... Нали... Аз просто ви показвам да имате някаква идея, ако му я правите и основи към играта и не знаете също за какво става. Просто тук абсолютно също пак налицваме стената и стенаме. И тук е пак също, просто имаме много стени наредени и в тях мишени. И тук е защо, като си мисля механизмите, е много яко. Бам. Бум. Да, цяло това е за помпите. Доста просто. Цяло не някой го правя цялото, но си, нали, ти предполагам идея. Сега имаме SMG-та, които са също доста лесни за правене. Цяло имате мишените, трябва да следвате линията и да отелвате всичко. И така. Естествено, аз ще мисля, защото съм ботно. Няма че. С един планител, ако му го мините, ще е най-добре. И... Да. Остана едно блокче. Да малко. Да. Цяло. Това е. Сега имаме снайпери. Имаме... естествено, Deagle. Heavy Sniper, Bolt Action и Hunting. И просто стоят помещените. Някои
мишени ще рендърнат малко по-късно, така че не се присняйте, ако не ги ще еднат веднага. Изчезват, не си време. Ека цяло да. Просто има изключение. Бам. Бам. Тя доста... Сванка и ги минахме всичките мишени. Така, сега мои ходите уретам не ви трябва повече. И сега ще се върнем към строението. Да, нека смисля на строението, след това накрая ще едитването. Да направим първо Найнцата, след това ще направим дъбъл рамфване. Това пространство тук е за Найнцата, догоре всичкото е само за това. И не само за Найнцата, може да правите каквото си искате, не е нужно да е това, но... Но аз го използвам главно за това и не ми гледайте колко хвърнем слаби Найнцата. Опитвам се. Но като ми лагва малко е проблем. И свършвам от място за маус. Свършвам от място за мишката, което е леко тъпо. Но да, както му и видите. Просто Найнцата. Нищо особено. А, добре, тук вече ми лагна. Мога да се оправдая. Мога да правя наляво Найнцата. Цел. Доста са ми слаби на ляво Найнцата. Въпреки че от някъде се получава. Сега тук имаме слизане надолу. Няма да го правя. Не мисля, че е нужно. Мене малко го направихме така или иначе. И сега тук мой просто самоубийте. Аз ще самоубивам и ще ресетним. Но да, цяло това пространство е за удване. И след това слизане надолу. Така. Сега към рампването. Отново го правих миналия мап, но... Опа. Това не трябваше да се случва. Така, и тук може да се самоубити вече, нали като... Ти направили? Нали, отново казвам, че не съм господ, така че нали, не мога се дейте от това, което нали, правя горе-долу, но се опитвам поне. Така, синя. Просто нормално идвам и синя. Нещо специално. Това е най-бейсик едита от мапа. Но... Да, миналия мап също го имаше това. Тук е просто повече. И отново същото. Ей, да. Сега имаме стена и така да. Това с което започнем на лям мап. Накрая съм обрятвам. Хайде. Трап. Окей. Сега имаме още един най-секта с дитване и след това ще отидем на втория етаж. И там ще покажа другите интересни неща. Това тук рампи и стени. Като цяло това също го правих миналия път. По-скоро миналия мап, не миналия път. И сега отново. Са наобратно с стълбите. Като са наобратно ми е по-трудно да ги едитвам. Повесно. Мои видите. Не са
Не, много лесно, готово. Сега сме готови с всичко тук. Сега ще към на втория етаж. Където тези неща, които се правят тук, са по-за къмпесите Fortnite, така мога да кажем. А, например, тук имате, както са обикновено билдовете в крайните кръгове на къмпесите Fortnite. Ако сте гледали какъвто и да е къмпесите в ивент, или ще е Fall Skirmish, или Summer, или Winter Skirmish, цяло така изгледат горе до one by one-овете на хората, къде са в финалните кръгове. И тук като цяло просто може да тренирате това, ако искате. Аз лично не съм заинтересован, защото не съм пропилер, но ако искате може да го правите. Така, сега тук имаме нещо, което също се прави от пропилерите. Това е така на зигзаг отгоре и отдолу са протекнати. Също може да слагате някоя друга стена от вас, случайно да не ва нали, делят емито. И да, като цяло просто се протекти отгоре и отдолу, нали, може да слагате и пирамидки, и щитни и така нататък, както искате. И оттам абсолютно също само, че от другата страна. Ей, сега нека да се върнем. Ето, както му видите, също просто е... Просто няма го правя, няма смисъл. И последното нещо е... basic... one by one... ако може да се поставя... така... Хайде, хило. Бе, това ма да радим, че не сте едят вам. Окей. Явно вече не мога да едят вам. Добре. Защо това е врати? Няма значение. Добре. Цяло това е. Мисля, че панахте за какво става въпрос. Стоите просто one by one. И да, може да се стоите пирамидка отгоре, може да няма с пирамидка. Но както ви е удобно. Като цяло, това е всичко за този клип. Явам се да ви хареса. Цяло се опитах да направя нещо, което ще ви е useful. Нали, за... по-нататък и просто да тренирате умената в Fortnite. Да. Цяло това е. Моля, абонирайте се, хайде си клипа, ще го оценя много. На пъти сме към 2300, към 4300 съба. Ако направим преди края на годината, ще е много яко, така че моля, абонирайте се, ако си хайде това, което сте видели. Хайде си клипа, коментирайте и мислим си ще пътай, че бе, come on, и си ще пътай, че... Да, до тогава, бойс.